Уважаема госпожо министър, уважаеми господин областен управител, благодаря ви, че сте гости на една неформална, малка церемония, с която искаме да поставим началото на един доста по-голям проект от това, което ще правим конкретно по проекта Красива България. Голямата цел, която преследваме е БТА да стане зелена и да стане едно от най-красивите лица на София. Защото когато влизате в града по най-емблематичната пътна артерия на българската столица, първото, което виждате, когато се спускате по Цариградско шосе, било то идвайки от Южна България или пък от летището, е БТА. И пространството пред нея, а след като вдигнете поглед, вече виждате жълтите. Обета на свети Александър Невски. Затова и започваме един по-голям проект, който нарекахме основно Зелена БТА Лице на София, който, с който преследваме няколко крайни цели. Казах вече, това да бъде красиво лице, да бъде достъпно, защото сами виждате, че предният двор, пространството отпред пред БТА в момента е заето от автомобили, на служителите, на гостите на агенцията. На практика това пространство изобщо не се използва от хората, които се разхождат в отсрещната Борисова градина. Искаме самата сграда да се превърне в зелена, зелена БТА. Искаме тя да има съвременен облик, като доразвием Прекрасната архитектура от 60-те години, а, с емблематичното стълбище вътре, с общите пространства на първия български Нюсрум. И най-сетне искаме да превърнем пространството пред БТА в място, на което да представяме символите на света, света, за който разказваме в БТА. А, дори имаме по-смели идеи, фасадата на БТА да се превърне в постоянно пространство за 3D-мапинг и всеки ден, в зависимост от националният празник на която и да е страна по света, да представяме тази страна от знамето и през символи а, на страната. А, какво направихме до този момент? Общо взето от не две години. Първо направихме технически енергиен паспорт, с който установихме, че за съжаление а, сградата е много енергоемка. Ние бяхме клас D и най-смелите планове бяха да се превърнем в клас B, което означаваше да не можем да получаваме никакво европейско финансиране. Затова решихме да видим как можем да спестим енергия. И а, тук съвпаднаха две цели тази за енергоспестяване, енерго с целта да намерим подходящо място за уникалния архив на БТА, който в момента се пази на Прашасал Каратаван. А в този архив са всички бюлетини с новините на България от 1898 година до наши дни те първа започваме да го дигитализираме, но и ще го подредим в мястото, където до преди година беше ресторанта. Има много ресторанти в София. За хората, които работят в БТА и за гостите е достатъчно да има едно добре работещо барче с възможности за бързо хранене. Не е нужно да се отдава под наем това ценно пространство, в което може да изложим архива, а и когато вече там няма ресторант, се оказва, че БТА не харчи толкова много енергия. Второто, което направихме, а, сървърите на агенцията, които бяха изключително енергоемки, вече се намират в дейта центровете на информационно обслужване, които са светлинни години напред спрямо това, което можем да обезпечим ние тук а, в БТА. Впрочем, редица държавни институции използват също тези сървъри, като се започне от НаП, здравната каса, здравното министерство, агенцията по вписванията, БТА също в момента съхранява по най-добрия възможен начин информацията си, а на всичко отгоре спестихме още енергия. Преработихме енергийния си паспорт и сега вече сме клас Б, с възможност да станем клас А, което позволява да търсим и финансирания от национални фондове и от европейски фондове. Стигаме до следващ момент. Оказва се, че нещата не са съвсем добре уредени а, в а, документацията, която имаме. И тук искам да изкажа специална благодарност на областния управител, господин Митко Михайлов, който ни съдейства да отстраним всякакви неточности в акта за държавна собственост. И сега ние имаме един акт, който е 100% верен и отразява. Това, което ни е предоставено от, от а, държавата още преди години с решение на Министерския съвет, а почистихме задния двор. Всъщност тук ще вметна, че обичайно българите по традиция правят а, предната част на двора една стая за гости и обичайно останалите стаи са неподредени, а в задния двор нещата изглеждат направо ужасно. Ние решихме да започнем по обратния ред. Първо да си оправим задния двор, което ще ни позволи много по-добре да подредим предния двор. След това изготвихме технически проекти за пространство на двора зад градата и за външен асансьор. А тук трябва да изкажа специална благодарност на присъединение се към нас, кмет на район Средец, господин Трайчо Трайков, който също демонстрира, че администрацията в България може да работи бързо, качествено и не ни мутаха през месеците, в които одобрявахме, разработвахме, одобрявахме проектите. Все пак и ние сме информационна агенция и административният ни капацитет никак не е голям. Ние работим друго и малкото хора, които трябва да вършат всичко свързано с администрацията, без помощта на Държавната и Общинската администрация, много трудно могат да се справят. Така че специални благодарности на господин Трайков, както и на главния архитект на района, с който той работи. След това подадахме проект в Красива България, за да си помогнем с финансирането, за облагородяването на двора, който е зад БТА. с малко ще видите как изглежда той. Този проект беше одобрен. Обявихме обществена поръчка за доставка и монтаж на външен асансьор. Този, тази поръчка вече е в процес на избор на изпълнител. Всъщност, може би сте забелязали, че стигането до емблематичната зала на последния етаж, където се дават прес става по стълби, където хора, които са с Трудно се придвижват, нямат възможност да стигат до нея. Някой буквално се налага да бъдат носени на ръце. Отделно направихме обществена поръчка и очакваме доставката на 30 електрически автомобила, 100% електрически, които ще използваме в страната, в града, както и в, надявам се, всички областни. Центрове където БТА има кореспонденти, казвам надявам се, защото някои от кореспондентите ни в момента се налага да се научат да карат коли. А, а, а за по-дългите пътувания ще получим нови хибридни автомобили. Те ще бъдат използвани от кореспондентите ни в балканските столици. Планираме изграждане на зарядни станции за електрически автомобили. Тук ще имаме нужда от малко помощ. Предвидили сме първите две тук в БТА, в двора отзад, но ще се наложи помощ, за да стане БТА пред нашите пресклубове един пример за целите градове, за това хората да виждат, че не е трудно да имаш електрически автомобил и да го зареждаш. В информационните си емисии направихме специална рубрика Зелена БТА, в която събираме всички зелени новини. Станахме медиен партньор на инициативата Новият европейски Баухаус. Участвахме миналата година в първия фестивал на 9 юни. Направихме специално събитие, на което представихме резултатите от конкурса за проект на парковото устройство на настоящия паркинг пред сградата на БТА на Цариградско шосе в конкурса участваха два университета, които са ни партньори, Лесотехническият и Университета за архитектура, строителство и геодезия в София. И получихме предложения сред които пет представляват особен интерес. Едното е на Елеонора Иванова, която предвижда водна завеса, която да намалява шума от Цариградско шосе водни кубове, в които дигитално да се представят различни символи на света. Признавам, аз съм по-старомоден и си мислих, че ние ще представим тези обекти, като в паркове, които вече бях виждал. Парка Мини Европа в Брюксел, Леголенд в Дания. А има редица други такива паркове, които са просто физически Изградени малки макети. Студентите ни дадаха прекрасната идея да използваме визуални ефекти, холограми, мапинг и да бъдем наистина модерни. И всъщност всички проекти предвиждат под някаква форма точно такава визуализация модерна визуализация на символите на света. Следващият проект е на Десислава Мирчева и Лица Цветкова. Той пък предвижда в интерактивни сфери да се представят под формата на холограми от пред, пред БТА символи на, на от света, а в част от сферата да, и сферите да има зеленина. Паула Георгиева и Сузана Ангелова пък предвидиха предимно растителна зона за отдих, защото другата ни цел е да изградим информационен център на мястото на досега, доскоро използван за банков офис пространство, част от сградата. Вместо да получаваме този най-много по-ценно ще бъде хората да могат да идват да използват архивите на БТА в също едно модерно пространство в топлите месеци, включително в парк. Следващият проект е на Весела Славева и Кристиян Стоянов предвижда водно огледало през деня в него да се отразява сградата, а нощем да се получава ефект от светлинните изображения, а пред централния вход да има цветен килим и 16 холограми на емблематични сгради от целия свят. И най-сетне проекта е на Дария Кошкиева който предвижда също водни площи с фонтани и дигитално представене на емблематични сгради от целия свят. Това са само идейни проекти и нас те първа ни предстои да намерим най-добрия начин как да имаме пълно проектиране на сградата. От това, разговорите, които аз водих, виждам, госпожо министър, един фундаментален проблем пред България, че обичайно програмите финансират неинтегрирано проекти. Ако търсим енергийна ефективност, няма да ни дадат парите за мебелите, например, вътре или за боядисването. Аз ще можем да сменим само до грамата климатиците и покрива, а, но не, например, и вратите и настилките. А, сега имам уверението от Министерство на регионалното развитие и благоустройството, че предстои обявяването на процедури, които да позволяват интегриран подход, така че България да прави своите Баухаус. и всичко наведнъж да се направи с именно тази идея, за която ви говорих. Това да не бъде само сграда за нас и които работим в нея. Това да бъде сграда и пространство за всички софианци, за хората, които идват на гости в града, за тези, които се разхождат в Борисовата градина и в центъра на София. И сега стигаме до по-прозаичните неща. Първия етап на този голям проект, както казах, започва от двора зад БТА. По него получихме финансиране, получаваме го от красива България. Също и го самофинансираме. На практика той започна още през април с подготвителните действия, а сега ще започне и физическото изпълнение на проекта и се надяваме, че до края на годината ще сме го отчели. Ще преместим автомобилите от пред БТА, в двора зад БТА. Ще осигурим пешеходна зона пред БТА, с възможност за представяне на символи от целия свят. И най-сетне така ще дадем възможност за промяна на облика на пространството пред БТА, което е видно от най-видимите, което е едно от най-видимите при влизането в центъра на София. Става дума за 2000 квадратни метра. Вие и наживо ще видите. Та така изглежда и то след облагородяването в кавички, където пак благодарности за господин Трайко, защото ни помогна всичко да го направим законосъобразно с разни саморасляци, например, които имаше. А, а премахнахме ламарини, буклуци. Общо зето си беше като един нашенски заден двор. Сега сме готови да го преобразим. А, Предстои ни да направим паркинг за гости и служители. Паркинга отпрете за 28 автомобила, а ние на практика сега ще направим отзад паркинг за 40 автомобила. Там ще бъдат собствените служебни автомобили на БТА, както и място за посетители и за служители, но всъщност използвам възможността, понеже и колегите ми ще чуят това, което казвам. Ясно да кажа, че ние всички много ни харесва да бъдем зелени на приказки. Но когато трябва да дадеш пример и да вземеш удобното метро, вместо да дойдеш с автомобила си, за който да искаш да ти намерят място, работодателя ти в случая БТА, някак си спираш да бъдеш толкова много зелен. Сега се надявам, че нашите Колегите в БТА ще дадат пример на всички. Софиянци, нас на всички много ни харесва да ходим в градове, в които централните площади, пред централните входове на сградите, коли няма. Снимаме се там, много ни е приятно и постосваме колко зле изглеждат нещата в собствената ни страна. Сега имаме една възможност, БТА да дадем пример за това как ще направим едно пространство, такова каквото ни харесва по света, като не идваме с колата си на работа. Надявам, ще доставим две зарядни станции, които ще са, надявам се, пилотен проект за цялата страна. И най-сетне ще изградим външен асансьор. Ще ви покажа мястото, така че да може да се стига до залата за прес-конференции, националния прес-клуб на БТА. Така трябва да започне да изглежда. Ето, връщам ви, за да видите какво беше и какво трябва да стане. Мисля, че казах всичко важно. А, използвам възможността да благодаря специално на Министерството на труда и социалната политика, на предишният министр вице и вицепремьер Лазар Лазаров, който също подкрепяше проекта и неговият подпис стои в края на краищата под него на госпожа Любка Танасова, която ръководи красива, красива България. И Госпожа Шалапатова, освен областен управител, имате възможност да кажете по няколко думи, заповядайте. Уважаеми господин Вълчев, господин областен управител, господин Трайков, дами и господа. За мен е изключително удоволствие в този светъл ден на светите апостоли Павел и Петър да ви поздравя с празничната церемония относно стартирането на тази прекрасна ваша инициатива и доколкото сега усетих от вашите думи, това е и вашата мечта. Щастлива съм, че именно чрез проект Красива България Министерството на труда и социалната политика ще има възможност да подкрепи вашите усилия за създаването на по-достъпна и приобщаваща среда за над 25 000 посетители на вашата сграда, както и за вашите почти 300 служители, което за нас е изключително важно. Обадена съм, че изпълнението на проектното предложение ще постигне целите си, за да допринесе за повишаване достъпността до сградата, вие го заявихте. За нас това е изключително важно, защото няма как да осигурим приобщаващи достъпни пространства за живот и работа, ако не направим особено такива знакови сгради, достъпни за хората с затруднения в придвижването. Това неминуемо ще направи по-привлекателно, по-социално и по-безопасно пространството и около Българска телеграфна агенция, както и ще повиши качеството на услугите на вашата агенция. За нашия екип проект Красива България е начин да подкрепим социално отговорните администрации, представителите на малкия и на средния бизнес в България, да работят за обновяване и подобряване на обществената среда и на социалната инфраструктура именно в своите общности. Той е инструмент за благоприятно въздействие върху безработицата, тъй като знаете, наемането на безработни за извършването на одобрените дейности е едно условие, което ние сме заложили в самата програма. Одобрените за изпълнение през 23-та година проектни предложения са на общна, обща стойност 12,1 милиона лева, от които 5 милиона лева са по проекта и 7,1 милиона лева са съфинансиране от самите бенефициенти чрез красива България ще бъде подобрена средата в училища, в културни институции, сгради, в които се предоставят административни услуги, социални услуги, здравни грижи и възможности за спортуване. Другата добавена стоеност на проект Красива България е положителното въздействие върху пазара на труда, което особено силно се усеща в по-малките общности, може би не толкова в град като София. С изпълнението на одобрените 47 проектни предложения се очаква заето за устроителството за на най-малко 531 лица, в това число най-малко 189, от които са регистрирани в дирекциите на Бюрото по труда безработни лица. А чрез провеждането на 15 квалификационни обучения ще бъдат обучени над 180 безработни лица, с което ще увеличим шансът им да имат своята активна реализация на пазара на труда. Споменавам всички тези факти, защото за нас наистина а, това е една програма, към която и ние гледаме холистично, т.е. тя да има много ползи за обществото и тази е не по-малко важна. Затова искам още веднъж да благодаря на ръководството на БТА и на всички кандидатствали в страната с проектни предложения, че с вашата активност всъщност подкрепете екипа на Министерство на труда и социалната политика в нашите усилия да подпомогнем чрез именно проект Красива България прилагането на цялостен комплекс от мерки да подобрим обществената среда. Нямам никакво съмнение след това, което чух от вас и познавайки енергията на вашия екип, че в края на реализирането на този проект, вие ще ни убедите и местната власт, и областната администрация, и държавните институции, че наистина, когато сме заедно, можем да правим средата за хората много по-добра. За децата, за семействата, за всички, които имат своята професионална реализация. Избрах в този хубав ден да споделя вашата празнична емоция и ви благодаря за поканата, както и предното ръководство на Министерство на труда и социалната политика, така и аз и моя екип. Ще продължим да подаваме ръка, как, каквито са нашите възможности на всички добри идеи, които правят качеството на живот на хората в България по-високо. Благодаря ви, желая ви успехи с реализацията. Имате много самишленици около себе си и ще се радвам един ден, дори неформално, да усетя ефекта на красивата среда, която дава възможност да мечтаем и да бъдем по-добри и да променяме България. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожа Шалфатова. Освен областен управител Господин Кмета, след това да кажете няколко думи за Господин Вълчев, госпожа министър Шалопатова, господин Трайков, аз не съм съготвил да изнасям реч. Многократно бях канен да видя какво е положението в момента, в който работихме заедно. И затова се радвам, че сега получих покана. Проектът ви е много по-хубав, отколкото съм си го представил. Аз си представих просто изравняване на един паркинг и един асансьор, а той наистина е много красив. Искам да ви пожелая да го изпълните. Благодаря още веднъж за поканата. Трайко вашия район е това заповядайте. Здравейте. И аз не съм се готвил, обаче е толкова приятно в такава отбрана компания да попадне човек. И искам да кажа, защото понякога само хора, които не са се занимавали с такива процедури, не разбират колко много работа е свършена и какъв голям път е извървян, за което искам да поздравя. На първо място господин Вълчев и разбира се всички, които по някакъв начин са, са участвали за, за чудесната програма Министерството. Не съвсем по темата, но искам и да се обърна към, към областния управител господин Михайлов, защото той изключително много ни помогна за една сграда, която е тук на, на Ивана Сен II. Тя беше... Държавна собственост е към областната управа, той ни помогне да мине към общината и в момента а, я а, проектираме за превръщането и в детска градина. Така че по някакъв начин сме на, на една вълна тук. И последно, за, а, за така една перспектива и от частния сектор, където много съм бил, господин Вълчев, да знаете, че масово по фирмите. Важното е как изглежда конферентната зала, туалетната и фуаето. Нали, кабинетите вече, там не влизат клиенти. А, така че има някакъв приоритет, но вие сте започнали точно откъдето трябва, и мисля, че а, когато осъществите проекта и съжалявам, че трябва така от сега малко да ви. Ще трябва да гледате в ръцете през цялото време, изпълнителите. А, момчета нали, и, и който, е, и който е избран, защото дори понякога, понякога човек малко по различен начин си ги, си ги, представя нещата, но това ще е такъв процес, където още ще, ще развиете менеджерските си умения. И накрая това ще бъде наистина едно, едно бижу а, и за района, и за града, така както ми казахте в първия си разговор, когато още го нямаше проекта, но, но визията беше, имахте я в главата си, още тогава, тогава разбрах, че ще стане нещо прекрасно. Благодаря ви, господин Треков. Да, тук сега специално трябва да се обърнем към изпълнителите. Билтком, господин Георгиев, Георги Георгиев и неговите служители, господин Тодор Тодоров, ще следи от наша страна, ще ни бъде нашия инвеститорски контрол. Заключение искам специално да благодаря, не искам да бъде дълго изброяването на хора, които положиха огромни усилия тук в а, БТА. Госпожа Юлия Соколова, която е главен секретар. Господин Георги Ников, който отговаря за административните дейности а, в а, БТА. А, госпожа Илияна Георгиева, която отговаря за проектите, защото не е лесна работа и да го напишеш така, че да ти го одобрят и госпожа Пенка Кефалова и нейния екип, които отговарят за обществените поръчки. Всичките имат голям принос, имат принос още много хора, но исках специално тях да отлича. И сега да отидете да видите недобре изглеждащият в момента двор и да положим началото на наистина този толкова емблематичен ден, на светите апостоли Петър и Павел, които да ни помагат, защото когато Бог е за нас, кой ще е против нас?